Здравейте хора, днес ще играем ето Five Nights at Freddy. Сега ще го сложим на... Не, това е Балумбо. Айде да почваме. Гол. Добре, мисля, че ще я загуба. Оу, what? Умрях. Много мощна игра. Това беше просто много бързо. Абе, брат! Бате! О, ще играем нормалната. Виж, ли видяхте, играх на тази, сега малко ще поиграем и на тази. Хора, мисля да пробвам да мина играта. Когато мина първото ниво, видеото свършва. Така е, то 4 минути и на 15-та за жалост трябва видеото да свърши. Хора, сега мисля да... Никога няма тази врата. Дори и на видеята. Само ще стоя на едно място. А да си пусна видеото.
Така, 1 часа. Днеска мога да кача повече видеа, защото в момента навънка гърми и може би няма излизам. Така че хора, абонирайте се, както помните, казах в старото видео, че ще има giveaway. Също така може да гифна 1000 V-Bucks на някой, който ме последва. Лайк на видеото. Който ми лайк на всички видеа и ме последва, му подарявам 1000 V-Bucks в Fortnite. За сега нищо не съм видял. Ето 3 часа е. Още 3 часа и минаваме първото ниво, хора. Може да видите как играем и на гейм зоната. Ай, пишете в коментарите от село ли сте, от град ли сте и напишете от кое село или от кой град сте. Видяхте ли ги? Значи, Бонито само може би ще е там. Идеално светка. Бонито го още няма. 4 часа хора, 4 часа хора. Видяхте ли го? Омага, добре, малко ме стреснаха. Пет часа хора, 5 часа. Да минам нивото, моля ви, да минам нивото. О, Влад, вижте играчката. Настръхнал съм, просто искам да мина в нивото. Хора, беше минем нивото.
двамата досадници отзад. О, хора, минахме нивото! Хора, минахме нивото! Хора! И ето, казах ви, че ще го минем. Минахме го. Сега може би ще цъкнем и другото ниво. Как да го скипнем това? Ма то не мога го напиша. Дай натам да идем. Ма как мога изчезна? Хора, не знам как да... Какво трябва да направя? Сега стърчили, пишете, би трябвало да сега трябва да минем едно такова ниво, където и дори да умра, съм си на първото. Ето, трябва да дойде на кикс. Самът беше тръгнал. Ако мина това ниво и дори да не го мина, то видеото свършва, защото вижте колко вече минути стана. Ето. О, победих! О, милех го! Аре хора, Еми хора, тъкно щях да спирам видеото и аз умрях. Все пак. Еми чао хора, очаквайте втора поредица. Това имаме поредица от как играем това е Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy. И лайквайте видеото и сега чао!